Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли на поредната ми доза стримове. Продължаваме с Superhot. Да видим колко пъти ще умрем тук. Трябваше да бягаме. Добре. Wrong turn. Не случайно ни казва. Тук трябваше в другата посока. Добре. О, той бях... Той е с някакъв калашник, уважаеми зрители. Ей, как ще го фана? Загащите. Но обаче много стреля. Как го направим? Да замериме с кофа. Само с кофа няма да го замериме, печали. Да, мидфилм се бок. Това дори не се коментира. А така, Cannibal Butcher е тук на ниво. И Black Set веднага след него. Ево му, машинки. Правиме го. Само това как да се подам е големия въпрос. Задай емката там. Супер. Ой, мой! Супер. Само ми казвате за бутилките и превъртам super играта, разбирате. Супер. Нямаме проблеми. Dream Team е тук. Е това. Какво става тук, бе? О, пак ли нова версия? Ех, мой! Харесва ми обаче. Дай го това съобщение, бе, не го мъчи, бе! В чата дискусията, уважаеми зрители, е много приятно. Много приятно. Е, сега тук вижте, натискам някакви рандом копчета и се едно пиша. Don't feel like it was that long. Deal, по-скоро. Because back I've been trying to reach you for hours, you've been playing this whole time, didn't feel like it was that long. I know, I first got couldn't stop. It's kind of random, no plot, no reason for anything, just killing red guys, абсолютно. Oh, that's right, it seems that way at first. А после какво става? Something happens eventually. О, нещо става! Добре. They added more levels. But they are password protected. Дай паролата там. Burp, seriously, that sucks. Super lame. О! Oh. Сега какво трябва да разберем паролата ли? Devil of good, но срам, бац. Password protected. Само password protected, не искам да се почаги. Вече 2 часа почти стримваме ли, бе? Супер батки. Какво пише? Много беше сложна паролата, уважаеми зрители, едва ме познах. Хакериньо. Именно, анархист. Подай нивото там. Що е толкова тихо тук? Пълна тишина, уважаеми зрители. Тук сме в някаква болница.
само в болница не сме печали. Ви сте смущени отново. They cracked the system. А! Ей, мой! Абе, те всички са с някакви супер... въоръжени. Ола, тук става по-бълни, бейби. Чаги. Оооо, някой ми мина отстрани ли, бе? Много, много яко. Няма как да стане така. Няма как да стане така. Чакайте. Сега го изчаквам. Много напред. Съсещате ли се, що е... Това, което ми убива... Тука... Леко, елеганс, уважаеми зрители, оне. Елеганс. Емките тук ли са? Къде са лошите? Обаче е големия въпрос. По-лошите. Това се чупи. Ход. Дали ще цъкам друга игричка? Hot. Напълно е възможно. Супер. Следващото ниво. Отново някаква пълна тишина. С тях ли съм? Само с тях не съм. Пчаги! Determining breach location. We can see you. Камерионе. Много е хакерската игра, може би. Направо. Направо е много хакерско. Пак някакви съобщения. Something weird happened. I think I just saw myself in the game. It didn't look like my room, but somehow I knew it was. Like in a dream. Някой пише вместо мене. I didn't write that. И са пак, sounds like your... Обожаеми зрители, вече дори не мога да си пишем с приятелчето. Ха, а сам изкарва направо каквото съм написал, наистина. I'm done with you. Я да видим. Цветана лад няма защо, бъде. Ти си от доста време част. Така че... Have fun. The tutorial. Що съм затвора, бе? Wait for the signal. Къде е сигнал, уважаеми зрители? Може и да поиграеш Backcross, Steam е free. No thanks, Ender Hunter, 1, 2, 3, 4. Добре, бе, движи се, бе. Не ми давай зор, бе. Ето. Само не ми кази какво да правя. You're not in control. Помпици. О,
Сега съм си това вкъщи, сещате ли си? О, за първи път сме извън симулацията. Ела дълги, бе, гръзавец. Сво матко. О, нямаме патрони, обаче имаме чаши с кафе. И тук имаме пистолет. Дай ми пистолета бързо веднага. Край. Този шо не го оцелихме. Супер, супер нуб. Супер нуб. Супер нуб. Това много се нанизахме. Това се нанизах като жаба. Знаете ли жаба как се нанизва? Естествено, че не знаете, защото не се нанизва. Обаче аз само на моят стрим мога да разберете такива неща. Как се случва това жаби, зрители? Как жаберионе се... Е! С някакъв патрон ме отцели по ноката на големия пръст на десния крак. Какво беше това, бе? Много е важно да не му изпусна на това. Така ли? Cannibal Butcher, мерси баци. Виждате ли го патронини от тук, къде премина? You're out of ammo. Край, това ни убива, май. А, не, не ни убива. Адското. Strong medicine. Какво не умирали, бе? Какви сте кабани, бе? О, не. Оу, къде му би тоя някъде от... О, не. Стрелям вече, но много бързо. Идвам сам. Тук моля ли се на тази бутилка? Мисля да изчакам те да счупат. Стрелата. О, не. Стрелах. Ако не е оферта, но да стоя май. О, не. Много слаб, много слаб. О, то ги уби двамата. Хаштаг хоп. Тук голямото връзване 2016, уважаеми зрители. Супер хот. Яви. Подай следващото ниво там. Хело. Подай винкио. Другия има ли тук? Не. Това е тази... такова. Тук излиза някой, нали? Оу. Винкел не прощава, братко. Е! Добре. В кво? Се оцелихме. Само не искам някакви военни да ми идват тук погащи. Защото вада имката и аз.
Касапница2016.com, приятелче. Супер ход, няма ли да ми каже? Само няма да ми казва супер ход. Супер ход. Супер ход. Супер ход. Супер. Какво става? Хело. Кога ще се научи, бе? Ender Hunter, не видях какво си написал, баци. Къде сме тук, бе? В лудницата. Какво правим? Тук ни убиват като жаби ли, бе? Не сте мога да излезна от тук, бе? Омага! Какво правим тук, бе? С чершавчето лежи и убиеме? Убият се с чершав? Или с камерата? Не мога да скоча. Супер бот, да ви кажа. О! Добре, бе. Защо не мога да някой поне да му фана оръжието нещо? Машини, тук ще трябва съвети. Тук ще трябва съвети. Защото... нещата са скандалитети. И затова... трябват съвети. Тие ми не свършат патроните. Тие не им ли свършат патроните, бе? А, това е това стана, бе. Направих ми, бе! Ясно. Добре. Тие го дай това кучо. Извляк от гръб, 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 гръб. Watch your six. И какво става тук, бе? Те ти ще дойдат по някое време. Идваш ли, красавецо? Е, най-слабия ли, бе? Защо не го убих по-рано? Много само. О, мога. И се бих ми се кучето по това. О! Кой ме уби, бе? Вземи това куче. Фун става толкова, бе? Ти откъде се появяха точно? Те се появят. Аз съм го изпреварил той и само ние трябва да се появят. Не? А? Ех, мой! Чакай. Чакай да ги направим. То как му оцелим? Ма и аз го оцелих обаче. Не, само не съм го оцелил. Не сега ги правим. Това не е последния рун. Само добре, бе. Пичаги.
Ще има ли The Culling? Ще има The Culling. Баци. Чай, ти си метна катаната тука. О, не, те са с помпи двамата. Мисля, че ги убих двамата. Супер. Хот. Хе, мога. Тук не трябва да мърдам. Ей така се снима, уважаеми зрители. Това е първи. Добре. О, не. Я да вие само зад мен има ли нещо? Само зад мен няма нещо. Добре, аз толкова като го удара обаче веднага. Аз дори не мога да му взема пистолета, докато тоя другия ме убива. Това вдясно направо ни се сипва. А! Не, не трябва да взимам пистолет. Да. Това са 416 пъти. Ще го направим, уважаеми зрители, и май ще стане. Чакайте. Той стреля. Но аз ако мръдна с тупеницата за тоя флял. Какво умряхме? Да не го направи бе! Какво мрахме? Супер слабо. Ало трябва назад да мърдем. Ало не трябва да натискам и двете копчета. Добре, тук директно да рестартвам. Защото аз трябва. Или надясно само. Или първо надясно и после тупали. Да. Ама пък няма да го настигне. Или то куршума така или иначе близо. Тук е много късно, много късно. Да. Това за пистолета ми става ясно. Стана. А трябва да мръдна. Много е далече. Ако мръдна...
До кога ще ги бият тия, бе? Ей, още някакъв ли е супер купонче, пичаги, спомпи ли, точно? Решихте да идвате на купона. Не! Много слаб! Много слаб! Е, защо чаках и то да стреля? Жаби зрители, много е добра тази. А може би не трябва да фърлям пистолет. Може би трябва да ги пречукам като жаби. Трябва да ги пречукам като жаби и да си взема пистолет. Да. Добре, бе, защо всеки път ми цел на това? Къде е пистолет? Не, тук няма как да избягам от другия. Уважаеми зрители, сега ще го направим. Сега ще го направим, защото сме супер батки. О, не, това ме убило се, защото мръднах другата посока. Да си фърля гащите ли? Червените гащи? Или сините гащи? Кап. О, той па чак и то стрелна. Само няма стреляш ти, пичага. Но се забахне. Чакай се. Тук има купища патрони. Е, не, тук умирам. Тук умирам винаги. Значи това трябва да го убия ступаници и него. Да. Какво диги, ако не спираш да се движиш началото, няма да те оцели първият патрон. Ама, аз трябва да се придвижа. В смисъл, удара, движението също е придвижване. Нали? Има го и в този момент. Ой, то беше жив на всичкото отгоре. Омага. О, не се предвижи напред. О, кодъра 9-8, лъжиш се много, баци. Това в Уик беше 16 пъти по-скандално. Thank you.
Oh. Super. Oh, yes, baby. Super hot. Super hot. Super hot. Super hot. Super hot. Така, два пъти искам да го видим. Super hot. Super hot. Защото им дал с тя. No pot. No reason for anything. Just killing. Red guys. Indeed. You don't know what you're doing. Така. Watch closely. What if you... Не мога да излезне, бе? We could keep you here forever. Не искам escape, нищо не става. О, пак ли съобщение? Quit. Какво пише ми ние? Окей, I get it. А, мерси, диги. I'm sorry. Са нищо не ме пише. Clearly you're not. You're ruled by your pride. Promise you won't launch super hot exe again. Няма ли да го лънчвам? I won't. Good. Chat ended. Я да видим. Има ли още? Телефон ми звъни. Кво става тук, бе? Къде? Къде отидете, момиче? Не искам... Но ама да ви казвам, че не е. Супер. Хот. Хот. Супер. Хот. Супер. Хот. Къв това телефон? Ало? Много е близко това, бе, помощ, умирам. Това беше това помпиния тук е толкова близко, бе. О, о, о. Право рестартва. Чето си свърлихме моби фонера. Това е дълго, да? Има ли още? Явно, имам.
Аре бе, елате насам. Еее, отзад ли бе? Близко ли съм до крабац? Еее, пак ли си свърлях на телефона? Много си много, много изфърлям. Гледайте какво става са. Сам го фърлям този телефон! Ей, то ли го... Аре бе, момчета. Стреляй! Помпионе! Къде бе клът съм то, бе? Чакайте са, чакайте. По-спокойно. Всичко няма. И сега го правим това. Сега няма мир на това. Обидаме готово. Обидаме готово. Чакаме ги тия маняци. Вземаме им пистолетите. Освен жените, нали? Жените винаги им ги взимаме. Ако свети червено, значи идват оттам. Мерси ми за озор. Чакайте, че нещо мишката става с нея, разбирате? Там идват ли? Ход! И я ти казвам, замерям 7-16. Защото го правим? Бам, бум! А какво каза Диги? Сев 5. Без да ни каза супер хот, мога да си го изгледаме. Много е яко обаче. Чете го я пак. Като с нормална скорост се презабъркал. Защо изобщо съм се обърнал там? Сигурно съм се притеснил. Тук добре, че го видях това. Добре? Супер. Къде сме? Пак ли някакви надписи? Pay yourself a visit. Оса отиваме вкъщи. I'm coming home. Виждам някакви кабели. You will learn the hard way. Какъв то е? Какво
представя с екрана. Много е компютъризирана тази игра. How is your head? Brother, it hurts. It should. С големи букви. You're treating the system like a toy. It is not a toy, it is a tool. I can't control myself. I don't know what to do. Yes, you do. Време е за ядене. Head trauma. Seek medical attention. This is where your story ends. Само не енда тук, печаги. We talked about this. Не можем вече. О, и ритмито се прецака. Quit shutting down. Уважаеми зрители, това ли беше всичко от Супер Хот? Remember we are watching. Уважаеми зрители, ако ви е харесало това видео, не забравяйте да го харесате и вие. Супер Хот ми хареса супер много. Ако ви е харесало и на вас, го харесате и вие. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте се абонирате. Това е всичко от мен. Чао, чао.